Стотици миряни се стекоха в църквата Света Тройца в Русе, за да се поклонят на чудотворната икона Света Богородица достойно ест. На днешния ден Светата православна църква отбелязва празника на покрова на Света Богородица. Какво символизира за България тази икона? Символизира красотата на вярата и на духа, какъвто има българския народ. Българите какво трябва да научат още от нея? Какво им липсва сега? Липсва им повече сила на духа и вяра. По случай църковния празник, негово светейшество българският патриарх Неофит отслужи молебен пред чудотворната икона и възглави изпращането й от Русе за Велико Търново. Богородице, прилежда ниве при теце, грешни и смирени, и при фаден покаяни, зловоще изгубени души, владиши се, помози на ни милосердоваше, пощи се подивае,